12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? На те рокли, нека видя кройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17, рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йоксо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? До 12 искам да броите. Aga Eşref aga tek. Siz de biriz Eşref tek. Vay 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 Eşref abi aramıza hoş geldin. Otur da şöyle keyifler yerinde. Gucci takımla şekilsin abi. Arabanla Ferrari kıyarsın abi. Eşref ya. Eşref ya. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Vay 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 Eşref abi aramıza hoş geldin. Otur da şöyle keyifler yerinde. Gucci takımlar şekilsin abi. Araban Ferrari kıyaksın abi. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Eşref ya. Eşref ya. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли балони,
абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Този ден е само твоя, получаваш главна роля. Всичките аплодисменти са за всичките абитюренти. Радват ти се мама, тати, с учителите ваши. Тази вечер много горди, шупим всякакви рекорди. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Кел макер ту манге, туда чай. Кел макер ту манге. Кел макер ту манге, туда чай. Кел макер ту манге. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Най-красивите абитюрентки скъсаха от танци роклите. И всички боси са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите.
Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? На те рокли, нека видя кройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йоксо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам. Гости, нека да окрутим малко страстите и да започнем нашият празник. За издигане знамето на Република България мирно! Уважаеми госпожо директор, госпожо заместник директор, учители, родители, гости, скъпи ученици, днес сме заедно, за да изпратим поредния зрелостен випуск на професионална техническа гимназия. Да посрещнем 2026 година класни ръководители. Госпожа Радка Ангелова. Браво! Госпожа Радослава Христова. Браво! Яков! Милка Челебева. Браво! За посрещане знамето на училището мирно!
Хоро марш! Предаваме знамето на училището чисто и неопетнено. С чест и гордост ще пазим знамето на училището чисто и неопетнено. Браво! Скъпи първоистокласници, 12 години училището беше дом, място на първите победи, на трудните уроци и на незабравимите моменти. А днес вие правите своята крачка към новия свят. Светът на големите решения и големите мечти. Днес не просто затваряте една страница. Днес започвате нова глава. С надежда, смелост и вяра в себе си. Преди да дам думата на директора на професионална техническа гимназия град Бургас, инженер Костадинова, до нас достигна поздравителен адрес от кмета на град Бургас. Аплодисменти! Господин Николов ни е пратил следния текст. До Радка Костадинова, директор на професионална техническа гимназия, учителите и абитуриентите. Приемете най-сърдечните ми поздрави по повод тържествено изпращане на випуск 2026 година на професионална техническа гимназия. Днес е празник на младостта, надеждата и новото начало. Скъпи зрелостници, след години изпълнени с труд, знания, приятелства и незабравими моменти, вие затваряте важна страница от живота си и поемате уверено към бъдещето. Бъдете смели, уверени, млади, достойни хора. Където и да ви отведе житейския път, носете Бургас в сърцето си. Изказвам искрена признателност към вас, вашите учители, родители, с търпението, всеотдайността и любовта. Подкрепяйте младите хора по пътя на тяхното израстване. Пожелавам на всички здраве, вдъхновение, попътен вятър и много щастливи мигове. Нека бъдещето ви носи удовлетворение, смисъл и сбъднати мечти. На добър час випуск 2026. Димитър Николов, кмет на община Бургас. Сега давам думата на директора на професионална техническа гимназия град Бургас, инженер Радка Костадинова. Аплодисменти! Скъпи абитюренти, днес за вас е светъл и тържествен празник. Празник на усмивките, нетърпеливи млади хора, изпълнени с мечти, амбиции, дръзки. Вие сте зрелостниците на випуск 2026 на професионална техническа гимназия. Денят днес затваряте една книга и отваряте нова глава в живота си. Тоест пътят към вас няма да е лесен. Ще срещате трудности и предизвикателства, но съм уверена, че ще преодолеете с лекота, въоръжени със знанията и уменията, които получихте тук. Млади, красиви хора, днес училището се гордее с вас. През годините вие не само учихте, но станахте добри хора. Да работите в екип, професионални умения. За нас е светъл и тържествен празник, изпълнен с гордост, че създадахме подготвени млади професионалисти, готови да поемат своя път. Бъдете смели и отстоявайте себе си. Бъдете здрави, упорити и никога не спирайте да мечтаете. Професионална гимназия ви е дала здрава основа и сега е времето да изградите вашия успешен свят. На добър час, скъпи мои!
ученици, които оставят следа не само с успехите си, а и с присъствието си, с енергията си и с желанието винаги да бъдат част от всичко значимо. Ученици, които с талант, активност и отдаденост многократно са доказвали, че училището е повече от място за учене. То е сцена за мечти, идеи и вдъхновение. През всичките години, преминали професионална техническа гимназия, имаше ученик, който беше сред най-активните участници в училищния живот, в инициативи, тържества, състезания и представления. Ученик, с когото нашето училище истински се гордее. Ние се гордеем с абсолютно всички наши ученици, но с голямо удоволствие искам да поканя тук един ученик от 12 клас, Янко Чукоев, да представи едно своето стихотворение, което е написал специално за завършването, след което ще каже няколко думи, които смятам, че ще трогнат всички. Ще кажеш, Янко, нали си актьор? Добре. Айде сега едно хубаво стихотворение да чуем, написано от Янко Чукоев. Още веднъж аплодисменти! Днес прагът ти изглежда някак по-висок. Излизаме от тук към най-важния урок. Благодаря ти, мой втори дом и сигурен пристан, че ме научи да вярвам, да търся и да мисля чисто. На вас, учители любими, се покланям от сърце, за всяка вложена грижа и потегнати ръце. Вие не просто ни дадохте знания и посока. Вие ни дадохте вяра, най-ценна и дълбока. Тръгваме днес, но част от нас тук остава. Споменът за тези класни стаи не се забравя. Носим вашия плам и думите ви за кураж. На добър час с най-големия екипаж. Браво! Госпожо Радка Костадинова, ще направихте толкова много за нас и на вас, учители любими. Не за мен свършва всичко тук, но благодаря на вас, аз получих твърде много от вас. Благодаря ви за обичта, че показахте пътя и вярата в мен, че аз мога. Наистина ви благодаря от все сърце. Благодаря. Сега, скъпи гости, тази нашата ученичка от 11 Б клас, Петя Йорданова, с народната странджанска песен "Я кажи Калино". Аплодисменти! Я кажи, кажи, Калино, кой беше с нощи у вази? Кой беше с нощи у вази? И си на гайда свиреше, байне лебате Иване, нощи унази дойдоха, моето първо любове, и той си на гайда свиреше. Любе Калино, Калино, знаеш ли, любе, помниш ли? Знаеш ли, любе, помниш ли? Кога се двама любехме, кога се двама любехме, любехме, пък не вземахме. Браво! Сега даваме думата на осмокласника Денислав Йорданов, който от името на всички ученици ще отправи своето послание към абитуриентите. Ние стоим пред вас вълнени, защото изпращаме не просто един випуск, а ученици, които оставиха ярка следа в живота на вашето училище. За нас бяхте пример как се работи в екип, как се върви напред, дори когато е трудно.
Днес ви изпращаме с благодарност и уважение. Благодарим ви за всичко, което дадохте на училището, за емоциите, които остават в себе си и спомените, които ще пазим дълго. Пожелавам ви да бъдете все така дейни и устремени. Нека пътят ви да бъдат изпълнен с успехи, добри хора, изпълнете мечти. И където и да отидете, не забравяйте, че тук винаги ще остане частица от вас. На добър час! Класните ръководители са тези, които споделят успехите, тревогите и мечтите на своите ученици. И днес този миг на раздяла е толкова вълнуващ за тях. А сега каним госпожа Милка Черебиева, която от името на всички класни ръководители на 12 клас ще екране поздрав за студентите. Браво! Уважаеми абитуриенти, 26 години в училище ме научиха, че всеки клас е уникална творба. Всички заедно преминахме през трудности и радости, за да достигнем до този финал, който всъщност е едно голямо начало. Пожелавам ви времето винаги да бъде на ваша страна. Инвестирайте го в мечти. Бъдете толерантни към другите и отговорни към себе си. Изберете професия, която ви кара да се будите с усмивка. Светът има нужда от вдъхновени инженери. На добър час, Випуск 2026. Alles Gute für die Zukunft. С една дума, офидерзейн! Сега, уважаеми ученици и гости, директора на професионална техническа гимназия град Бургас ще награди наши ученици, които през цялата година са участвали в различни мероприятия. Печелили са конкурси и награди от областни и републикански състезания и национални състезания. Републикански, национални ще така. Така. И започваме с награждаването. Имаме честта да поканим Янко Чукоев, 12 А клас, за отлично представяне и призово място в състезанието по счетоводство. Само ще помоля за разписване. Басри Исмаил Флат, 11 А клас. Стоян Янков, 11 В. Отлично представяне. Исмаил Кихаев, няма ли? Хакан Мехмедов. Али Мустафа, 11 В. Денис Сега, за мен е чест да наградя нашите млади таланти в най-добър млад инсталатор. Сизгин Мустафа, 10 А клас. Честито! Рустем Флаг, 11 А, също за мен добър млад инсталатор. Това
Десетия. Отлично представяне на модни салати. Мехмед Юмер, 10-я. Момчетата достигнаха до финал на националното състезание и се пребориха с най-силните 6 отбора в страната. Кристиян Томов, 10-ти бой. Али Мустафа, 11 бой. Петър Стоянов, 10 В. Отлично представени в конкурса Мира в света. Честито! Емри Ахмед, 10 В. Милка Шишкова, 8 А. Стоян Ралев, 8 В. Да, скромни награди ще получат и нашите 12-класници. Нека един по един да дойдат и да получат своята награда. Започваме от 12 А клас. Заповядай. Янко Чокоев. Айде другия Янко, заповядай. Айде още не дългачи към силни аплодисменти. Най-високият български клас на човешка заповядай. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се раздите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас.
стигнаха до 12 клас. С нашата На и те с рокли, тяхната нека мощ, видя кройките. те Бате Тони май, няма край с бъдещи, бройките. млади Доста далече хора, тая които вечер е финала. Ала трябва бала, да спечелят ева в на живота. Още материала. един път, Колко тензори толкова към мили нашия хубавици. Рибус 2026. Готовени са най-вече тарикатите, че тая вечер май може и да клатите. Дори да сумне, рано е за сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо се гледа, иде ли вакансия? Секси рокли, костюми, агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Училище Варец. На добър час, ученици! До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което брум, към морето.
Evimin temeli çok sağlam. Ne haramdandır ne yalandan. Kıskandınız hayatımızı, çekemediniz yaşantımızı. Taradım havalı saçlarımı, yaptım hafifçe makyajımı, taktım altın borularımı. Çok şık oldum be ya, çatlattım bazılarını. Ayağımda orijinal ayakkabılar, yürüdüm titredi bak şu yollar. Kollarımda altın borular, bak şu eziklere. Beni kıskandılar. Evimin temeli çok sağlam. Ne haramdandır ne yalandan. Kıskandınız hayatımızı, çekemediniz yaşantımızı. Evimin temeli çok sağlam. Ne haramdandır ne yalandan. Kıskandınız hayatımızı, çekemediniz yaşantımızı. Taradım havalı saçlarımı, yaptım hafifçe makyajımı, taktım altın borularımı. Çok şık oldum be ya, çatlattım bazılarını. Ayağımda orijinal ayakkabılar, yürüdüm titredi bak şu yollar. Kollarımda altın borular, bak şu eziklere. Beni kıskandılar. Evimin temeli çok sağlam. Ne haramdandır ne yalandan. Kıskandınız hayatımızı, çekemediniz yaşantımızı. Evimin temeli çok sağlam. Ne haramdandır ne yalandan. Kıskandınız hayatımızı, çekemediniz yaşantımızı. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачкай, раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето.
лято да стартира. Шум, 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 за тия хора. Шум, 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 мина ни зора. Зъм, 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 след което бръм, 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 към морето, морето, дай. Цяла София наслънчаха, дискотеките кво ги чака. Пак ще се размажем. Абитуриенти сме. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Ръцете горе казвам, казвам. Ръцете горе казвам, казвам. Оф, оф, ле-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 ле. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Vay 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 Eşref abi aramıza hoş geldin. Otur da şöyle keyifler yerinde. Gucci takımlar şekilsin abi. Arabanla Ferrari kıyaksın abi. Eşref Rüya. Eşref Rüya. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Vay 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 Eşref abi aramıza hoş geldin. Otur da şöyle keyifler yerinde. Gucci takımlar şekilsin abi. Araban Ferrari kıyaksın abi. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Eşref Rüya.
Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. На диджея кеш да не спира, водка за всички тук да ни препарира. Още малко шум, дай, лятото да стартира. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Цяла София наслънчаха, дискотеките, кво ги чака. Пак ще се размажем. Абитуриенти сме. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Ръцете горе казвам, ръцете горе казвам. Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi.